Здравейте, добре дошли в канала, добре дошли в моята кухня. Днес за вас ще направя мини банички. Показвам продуктите за 5 бройки. За яйчената смес е необходимо едно яйце, 5 супени лъжици кисело мляко, също така 3 супени лъжици майонеза, щипка сода, разбърквам се добре сместа и взимам един лист от корите. Нанасям се 2-3 лъжици от яйчената смес. Разпределям с четка добре навсякъде. И прегъвам по дължина по този начин. Отгоре слагам само една лъжица от сместа, сиренце и навивам на триъгълник. Който иска може на квадрат, както желаете, може на вити. Аз реших така да са. Готово. Баничките подреждам в тавичка и намазвам отново с яйчената смес. Оставила съм си 2-3 лъжички от нея. Пека на 180 градуса за 30 минути. Бързи, лесни и вкусни. И от останалите кори си приготвих една малка навита баничка. Със същите продукти, само че корите използвах по 2. За навитата баничка използвах същите продукти, само че корите по 2. Добър апетит!